Сега по отделните теми, първо ще говори доцент Бистра Мижова на тема дигиталната зрялост на българското училище, стратегическо управление към педагогическа рефлексия. Тук нямам защо, благодаря за участието. Само да спомена, колеги, че независимо, че презентациите се представят от един колега, зад тях стои труда на екипи. Това е много характерно в този проект, защото този проект доказа, че подобни изследвания от единични изследователи не може да се реализират. Този проект е мащабен и всички научни изследвания са резултат от работата на големи екипи, на участието на много колеги, на всички етапи. От разработване на методология, инструментариум, събиране на данни, анализ на данни, писане на статии. Така че, доцент Мизова, има ли микрофон? Трябва да седне, за да я снимаме на... Да. Аз говоря високо, но... Ако можеш по-високо. Да. Нещо да. Да. Здравейте, уважаеми колеги, уважаеми гости. Всъщност искам да започна с благодарност и към професор Форсайт и към моите колеги от този голям екип. И да кажа, професор Форсайт в нейната щедрост ми приписа нещо, което всъщност е прозрение на всички колеги в екипа за тази декларативно-практическа пропаст. Всъщност това е аналитично понятие, което излиза от всички данни или от голяма част от данните, така че аз ще благодаря, но не смятам, че съм автор на това понятие. Фокусът на тази презентация ще се опитам да бъда кратка, защото наистина така както сме мислили това заглавие, дигитална зрялост на българското училище от стратегическото управление към педагогическата рефлексия, дава много сериозна заявка за всъщност ключовите цели на проекта, при професор Форсайт вече сподели, които са наистина грандиозни, много широко разгърнати през много данни. Фокусът на тази презентация ще бъде съответствието между всъщност това как се случва и как се съчетават стратегическите решения, инфраструктурния капацитет на училищните организации и педагогическите практики, които се реализират на ниво класни стаи. Така че аз ще се опитам чрез такива изследователски екскизи да ви представя някои основни данни. Корпуса от изследвания и публикации по-скоро е доста голям зад темата, свързана с дигиталната зрялост и интеграцията или опита през данните да интегрираме тези три нива: стратегическо, т.е. да проследим на ниво стратегическо управление, инфраструктурни решения и интеграция на тези инфраструктурни решения в практиката. И този фокус е плод на много колективен труд. Тази презентация, както и професор Форсайт каза, тя не е авторска, тя е съавторска и колективна на целия екип. Ключовия изследователски въпрос, един от ключовите изследователски въпроси, който вече беше зададен, е всъщност дали дигиталната зрялост трябва да се мисли като способността за постигане на съответствие между стратегическо управление, ресурси и педагогическо приложение на тези ресурси. Защото връщам се към това, което представи професор Форсайт в тази пространна първа презентация. Са инвестирани от Министерство по различни пътища, програми и проекти, са инвестирани изключително много средства в дигитализация. Достатъчно ли е обаче това като изследователски въпрос? Ние го актуализирахме и го представихме и така го адресирахме през различните аспекти на изследването и какво виждат всъщност различните участници в този процес на дигитализация. Чрез нашето изследване
глобално, 3-годишно. Чрез този проект ние се опитваме да дадем отговор, основан на 4 гледни точки едновременно и начините, по които участниците, директори, учители, ученици и родители всъщност преживяват, осмислят, рефлектират върху този процес. Тук накратко, няма да се спирам, накратко всъщност съм представила сме представили на този слайд кого и как сме питали. Като няма да влизам в детайли, професор Форсайт достатъчно ясно и така широко обясни многоплъстовостта и многоаспектността на планираните изследвания, които ние поставяме в рамката на цялостния проект. Имаме национално представителна двустепенна клъстърна извадка от училища, които са от 350. Имаме учители, които са изследвани в тези училища чрез различни инструменти, базирани на европейски рамки и инструменти. Имаме аналитична задълбочена извадка от 30 училища, които са извлечени от тази национална извадка и в които ние с всички колеги от екипа стъпихме, за да проведем още едно по-задълбочено, смесено, количествено-качествено изследване, в което участваха много респонденти, много интервюирани, наблюдавани участници в образователния процес. Можем да видим тези данни през тази таблица ученици. Това са учители, това са ученици, това са родители, които са свързани с тези ученици, до които достигнахме. Изключително богат агрегиран материал от качествени дълбочини интервюта имаме в рамките на тези 30 училища. И всъщност върху всички тези многобройни, много аспектни, даващи много информативни данни, ние стъпваме, за да правим нашия анализ и заключение. Всъщност, нещо, което на пръв поглед се вижда от данните като едно противоречие на управленско ниво, е това, за което говорихме преди малко професор Форсайт. Една много сериозно декларирана, в много сериозно мнозинство декларирана подкрепа от страна на директорите за дигитализация, за иновации с технологии и всъщност на по-дълбочинно равнище, което е противоречието, отсъствие на формална дигитална стратегия, отсъствие на стратегическа рамка на равнище училище, която всъщност да подкрепя, да е така пътеводен знак за тази интеграция на технологията. Тоест, тази декларирана подкрепа всъщност не се обезпечава чрез структурна и стратегическа рамка на ниво училище, което води до някои от последиците на фрагментираното използване на технологии и тяхното педагогическо осмисленост. Тоест, дигитализацията се случва в класната стая по определен начин, но по виждате, под 50% от училищата няма стратегическа визия всъщност как тя да продължи да се развива. И това не е изключение. Тоест, немалко училища, при немалко училища отсъства тази рамка. Продължихме нататък, за да се опитаме да отдиференцираме, да типологизираме дигиталното лидерство при директорите, защото се смята и по нормативна рамка, всъщност те са тези управленци, които и стратези, които трябва да движат и този процес. Чрез специфични изследователски процедури, с които няма да занимавам уважаемата аудитория, всъщност ние достигнахме през анализа и много детайлното вникване в това, което казват и дават като пример директорите на 30 училища в тази задълбочена извадка, за която говори професор Форсайт. Ние се опитахме да изведем лидерски профили на дигиталните управленци и се оформиха 3 такива. Това е профила на стратега, директори, в тук се отнасят директори, които планират дългосрочно, имат визия, обикновено тази визия е
и разписана, и така доста систематично следвана. Всъщност за тези директори целта е дигиталните технологии наистина да станат естествена част от образователния процес и да води до трансформиращо учене и преживяване за учениците. Подкрепящият и прагматика, това са два лидерски стила или типа, които са свързани с насърчаване, с подкрепа на добри практики, на иновационни практики при отделни учители. Но прагматика пък е директора или директорите, които реагират на непосредствените нужди, които се явяват ad hoc в училищния контекст. Но и двата типа всъщност нямат цялостна стратегическа систематична визия за това как да движат, как да управляват дигиталната си зрялост в трансформация в училище. Интересното е, че тези клъстери те не просто са измислени, не просто са резултат от наш анализ на наратива и примерите на учителите, са валидирани през статистически процедури, през външна валидация и рамка на сравнение с резултати на училищата по НВО, резултати от национално външно оценяване и държавни зрелостни изпити. Попитахме директорите, това за което този парадокс, за който професор Форсайт, няма да се спирам на него, говори, попитахме директорите как виждат пречките пред дигитализацията в системата като цяло и в своето училище в частност. И всъщност този парадокс се появи още тук на това равнище, когато работихме с количествени данни, базирани на DICCOM-ORG. Директорите, виждате, в доста високи проценти, мнозинството от тях адресират недостига на финансиране, претоварване на учителите, недостатъчното оборудване, ключови пречки пред дигитализацията. Обаче, когато ги поставяме в контекст и ги поставяхме през инструментите в контекст на питане по отношение на тяхното собствено училище, те заявяваха една доста високо съгласие за това, че в тяхното училище нещата вървят добре. И тези пречки са преодолени. Дали това е реализъм, дали е самозащита, вероятно и двете, ние оставяме този въпрос отворен и ще продължаваме да търсим отговор на полето на емпиричните изследвания. Какви са перспективите на трите ключови субекта, директори, учители, ученици към две същностни измерения на дигиталната зрялост? Това е инфраструктурната обезпеченост и педагогическите практики. Инфраструктурата естествено осигурява екзистенц минимума от платформи, инструменти, дигитални, които могат да бъдат интегрирани по определен начин. Дали този начин е педагогически осмислен или не, всъщност ни дава операционализация. Второто измерение важно е това педагогическата практика. Как те за педагогически цели се използват именно тези инструменти и платформи. Какво ни казват, какви модели се оформят през анализа на данни при директорите, учителите, учениците. Ще бъда съвсем кратка. Всъщност директорите, учителите споделят аналогични модели на възприятие и на оценка на дигиталната зрялост, като поставят малко по-силен фокус върху условията, върху ресурсите, върху дигиталната обезпеченост, докато учениците имат малко по-различна перспектива. За тях и те дават по-високи оценки и вкарват повече смисъл, конструират повече смисъл в контекста на това как се използват технологиите в класните стаи. Т.е. фокуса върху учениците е върху приложението и върху учебния опит, който може да довнесе ефект за самите тях. Контекстът. Правихме много статистически анализи, които ни позволяват да отграничим кои контекстуални параметри, кои контекстуални променливи всъщност влияят и се свързват с начина, по който се вижда и се възприема дигиталната зрялост. Според директорите,
дигитално развити, дигитално зрели, са малко по-добре и в по-голяма степен са големите градски средни профилирани гимназии. Тоест, по-големите училища в градските населени места. При учителите моделът е сходен, като има едно различие, което свързва всъщност учителите дават по-високи оценки по отношение на дигитална зрялост, използване, инфраструктурна параметри при средните по размер училища. При учениците обаче моделът е малко по-различен. Учениците всъщност в малките интересният резултат тук е, че учениците в малките училища дават високи оценки на инфраструктурата, с която разполагат, което е обратно на модела при директорите. А в столицата всъщност се оказва, че учениците оценяват доста по-ниско в сравнение и статистически значимо по-ниско от своите съученици в други градове и инфраструктурата и педагогическите практики. Това разминаване нарекохме столичният парадокс. Тоест, когато работим с агрегирани данни на учениците в цяла България, това не се вижда като парадокс. Но когато когато разглеждаме всъщност по населено място как учениците са отговаряли, тази особеност се проявява. В София всъщност оценките и по двата същностни параметра на дигиталната зрялост са по-ниски. Това може да означава по-високи очаквания на тази група, т.е. на изследваната извадка ученици в София, по-голяма критичност, или може да означава и реални педагогически дефицити. Тези данни, разбира се, те не са крайна присъда, но са един добър сигнал, който заслужава внимание. За учениците, продължавам. На база на качествени дълбочинни интервюта попитахме учителите всъщност какво е за тях наличието на инфраструктура и как тази инфраструктура се интегрира в тяхната педагогическа практика. Техните разкази, техните примери свързват перцепциите им за качествена дигитална инфраструктура с надежност, т.е. възможност да функционират устройства, интернет без изненади, достъпност, наличие на устройства не само тогава, когато могат да влязат в графика на компютърния кабинет или в графика на STEM центъра, за да реализират отделни дейности. Много е важно и така голяма осмисленост има при учителите по отношение на педагогическата употреба на инструменти и платформи, т.е. осмислено от страна на учителите е това, че технологията всъщност може да поддържа урока, пести изключително много време и увеличава ангажираността на учениците. Важна перцепция, която е в съзнанието така на учителите, неравенството в дигитално отношение, в достъпа до устройства по отношение на учениците, с които работих. Родителите, накратко, всъщност професор Форсайт вече каза, че в рамките на проекта е разработен инструмент, който може би е един от малкото в България, който изследва родителската гледна точка. Какво казват родителите за това, което те косвено наблюдават, преживяват в училище? Те са оптимисти, разбира се, за важността на дигиталните умения по отношение на бъдещето на техните деца. Оценяват работата на училището, на учителите в връзка с теми и компетентности като онлайн безопасност, признават наличието на базова техника в училище, но са доста скептични по отношение на ефектите върху ученето от използване на дигитални технологии и това, което е изненадващ резултат. Те са доста скромни, даже подценяващи себе си по отношение на способността да подкрепят дигитално децата си, което е още един сигнал
ние като експерти по образование да можем да подкрепим тях в увеличаване на техния капацитет, което е задача, мисля, на цялата общност. Тук съм систематизирала през какви всъщност модели и визии преживяват тези четири групи участници. Дигиталната зрялост, директора през стратегията, но тук високо декларираната подкрепа не означава, че съществува реална, практическа помощ и стратегическа основа за по-дълбоко интегриране на технологиите в практиката. Учителят, разбира се, е много важен с неговия опит в това, което се случва в класната стая. Той осъзнава реалните ограничения и дава много сериозни сигнали, кои са те. Ние трябва да ги чуем. Ученикът преживява през учебния опит. Посланието, което ние разчетохме, е, че да, има техника, но е важно как се учи с тази техника и малките населени места не е винаги там ученето там с по-малка, по-скромно, по-скромни инвестиции в техника не винаги е недостатък, а столицата не винаги, не непременно е предимство. Родителят, за него са важни всъщност дигиталните умения, на скептицизма по отношение на учебния ефект е все още немалък. Тук сме, мисля, че няма да повтарям тези изводи, които и професор Форсайт много детайлно представи в нейната презентация, но ни се иска да подчертаем, че подкрепата без стратегия, без ясна визия за това как да се движат процесите на равнище училищна организация и класна стая е нещо, което трябва да се преодолее. Тоест липсата на такава стратегия трябва да се запълни. Това може да стане чрез външна експертиза, чрез изследователски данни, които да подпомогнат директори да операционализират намеренията си в измерими цели. Естествено, техниката и инфраструктурата без педагогическа интеграция, без модели, които да подкрепят квалификацията на учителите и да интегрират и да ги снабдяват, метафорично казано, с педагогически модели за интеграция, също не би стимулирало тези процеси напред. И всъщност пречките, те са ясни, възприемат се от различните групи по различен начин, всички ги виждат тези пречки, но като че ли няма обща воля за тяхното преодоляване и то не е на парче, а чрез диалогичност и чрез политики, практики, които се изграждат в диалог с институции, изследователски общности и които предпоставят или могат да бъдат в основата на таргетни политики за различни контексти на училища. И с това тук последно смятаме, че всъщност целта дигитализация, дигитална зрялост е една. Участниците и отговорните групи за това процеса да върви напред са различни и те трябва да имат различни отговорности, които в един момент да се срещнат и съгласуват. Благодаря ви. Благодаря на доцент Мизова. Тя изчерпа времето за нейната първа и за нейната втора презентация. Така че втората може би ще направим като видеозапис.